Айде, почваме, хора. Айде, почваме. Айде, почваме. И те ли ще ми почне видеото? Добре, пак ще го направим. Сега пак ще се видим. Хайде, здравейте хора, ще играм на Брокхейвен. Как беше миналата част? Здравейте, ще играм. Не го помня вече. Айде да започваме. Какъв е това войник, който се е пригласил да стреля? А къде си сега? Я отиди в начало. Отиди в началото. Първо да си паркирам колата и съм с... Ай, ще го направя, идвам с скутер, значи... Пак къща съм си взел. Гледам вътре това. Луксозно е. И тук е луксозно. Телевизор, колони. О, има шутинг рейндж. Нямам горе. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Леле. Ле-ле-ле-ле. Да. Здрасти. Например, румейт. няма да направя румейт. Махай се от къщата ми. Например, румейт. Махай се от къщата ми. Това е моята къща. Нямаш работа тук. Например, румейт. Изчезвай от тук. Ако не ме направиш, Чакай, ще го пиша в чата. играем. Ко написа? Изчезвай от тук. Изчезвай от тук. Изчезвай. Изчезвай. Така става, като ме слушаш. Ме слушаш. Али направихме дискусия. Това не е супер. Газ. Ключалката и сега ще... Това как се качи? Няма друг. Що бе? Не бе. Това май ще стане. Тай ход, отгоре се качих. Ти добре ли си, бе? Изчезвай тук. Изчезвай. Айде, марш. Нямаш работа. Марш. Нямаш право. Газ. Дай газ. Дайте тая кателица. Опуснете се и вижте как тази катерица е. Айде стига ти. Абе, ако знаеш, че ти ще го цензурирам. Та катерица яде лайна. Такова. Аз вече. 8 часа.
На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария, мед с прополис, бяла ружа и смет, избирам те, Мария, мед. Мария си. Мария, мед. Тя напусна от YouTube ни с Мария мед. Кашлицата, щом дойде наред. Трябва да го напишем. Е, ти ли? Да. Я влечи, че в канала ми не се чува. Я виж кой при тебе. Няма ли да ме бъгнеш? Остана с звука, бе. Абе, ти с звука добре ли е, бе? Ко става, бе? Той аз ще... Я след. Той аз ще изчезнах. Не тук, бе. Дай на покрила. Качвай се на покрила. Висока и дразнеща кашлица при пълно гърло с здрав имунитет. Мария мед. Светът на ванката ти вича, да. Ще гледам Брато, бе, защо си на турски ли? Аз не мога да разбера. Все си пускала, влизай. Коя е тая мръсна разджасала къща? Що къщата ти е мръсна разджасала? Иван ти ви гледам аз. Кой умре? Бе. Ес откъде да ме намеря хода? Мръсен ти е. Дивана кога ще се купи? Ти 3 пистолета ли ще има? Хайде да играем на друго. Не. Ти ми харесвах и твой телевизор. Дай, Иван, ти видиш? Дай, Иван. Лагай с мен.
Ай, спри се, ти чудове, спри! Че хората не му чуят. Отивам до магазина. Ще ми се яде джинерчета. Ай, изчезвам. Тръгна косата ми. То всичко гличното. Абе, ако не влезеш, Ама виж, аз искам да играя. ще кажа... Добре. Хоро имаме някой за. Б-Ъ. Да казваме. Да каже ли бъгане? Да каже ли да те бъгат? О май гад. О май гад. Ела тука. Ела при мене, виж аз колко голям. Аз скачам, виж. Бе. Бом-бом. Опа! Видя ли как скочи? Спри, бе, спри! Пеу! Светкавицата се изтръля. От колко часа летим? А сега отиваме ли нагоре или падаме? Откъде скачаш вече толкова високо? От колко часа? Как бързо става? Ще видиш. Абе, стига си бягал. Ще играем на друго. Дорс. Ай малко на Дорс ще се върнем на тая игра. Защо да играем на Дорс? Що да им забавно на хората? Защото не сме играли никакто един път в видео в Roblox, чакай първо да пробвам, ако не ми хареса версията. Коя е тази версия? За мен за сега нищо не искам. Добре, ако стигнем до... Чакай, ако стигнем до 30 врата идвам. Чуле? Ако е забавно... Мисля да не снима, да...
На коя врата? Врата. Значи 5-та врата. Беа! Цана. Баба Цуна. Ма защо ми отворил вратата? Баба Цуна. Добре, сега. Кой чука, бе? Кой чука? Кой е там? Защо не ме страх, аз съм на 7 години. Тя си ни забранява. Хайде, търсиме. Защо? Да, разбрах. Трудно, нищо няма. Чудовище, искам да чека един лайфхак. Чудовище, знаете ли, че ако съм в стаята чудовище, чакай да не отваряме тук вратата. Чудовище, ако знаеш нещо такова. Че ако идваш така, ма. Ора! Пускаме на зарядно. Добре, тя ще чудовище, ако се скрият тук изобщо няма. Провериш? Добре. Добре, сега ще се върнем. Ей, сега. Абе, когато влезем, няма се разум. Абе, латка, изобщо не ти е разволен. Не да е тук. Къде си, бе? Тук е, виж. Тук. Ела тук. Види ли си на разтакова? Излез. Излез. Чакай. Чакай. Где пускай 4 става ли?
Добре, имаме сделка. Айде, идвай! Натисни маса му отстрани. Отстрани. Натвърля му късно. Ужас. Поне те ще ни помагат. Няма да ни помагат. Казахме само двама. Ако умрем, може да ни съживят. Само не игра. Няма да си губа времето, да си губа времето да игра. Излез! Ето. Тръгвам. Излези ли? Не. Тръгвам. И аз не излезих. Добре, хайде. Започваме. Колко ли имам? 0 лева. Дай газ. Направо сме. Дойди ли? То не се отваря, бе, момче. Айде, моето момче, отвори сега. Не се ли отвори? О, клавиатурата ми излиза. Майко! Не мога да играя играта. Забили клавиатура. Боже Господи, виж. Как ли? Влезе бе! Майко! Да бе, чудовище ти идва. Смееш ли? Да нищо не ти е прецакано. Нищо не ти е прецакано. Виж бе, че си... нищо не ти е прецакано, добре. Влезе ли? И аз влезе. Един умря. Добре, обрах му лекарство имам. Чакай бе. Последна. Чули? Чули бе? Чули? Айде бе, последно. Ядосах се. Не. Обещавам, няма се ядосам. Го спирай! Го спирай!
Морси, морси, морси. Дорс Морс. Дорс. Дорс Морс, Дорс Морс. Не, Дорс Морс, Морс Дорс. Морс, Дорс Морс, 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 Морс. Ще ми падна кънката. Аз ще се прибия. Добре, ще поиграем и с вас, хора. Ще напрежем. Почти няколко минути бе. Дорс Морс, Дорс Морс. Дорс Морс, Дорс Морс. Колко домашни имаш? 4 задачи. Втора. Тая задача, втора. И задача. Искаш ли аз? Добре, успокойте се, хора. Няма да приключим. Ужасная игра. Ужасная. Ужасно. Найс, привет. После ще потърся. О, хай, хора. Абонирайте се за втора част. Лайк с камбанката се абонирайте. За още такива яки видеа. Днеска нямам време за по-дълго видео. Утре съм на курс. Да знам по. Да, абонирайте се преди да е свършило видеото. Абонирайте се, че за това има... Не разбирам какво се прави тук. Абонирайте се, че за това сте живи. Че за това има телефони. Има игри. И още други такива неща. Тича. Штра. Я чакай, аз. Цялата консерва да една котка. Да. А голямата котка беше ли там? Коя? Майка им. Не. Май са си изяли.
стисне. Хора, на къде? Мето ли беше? Помощ! Добре, къде? Добре. Айде с тия толкова хора. Здрасти, бе. Кратка пауза. Айде, втори клас. Вакансия. Извинявай. Газ. Хора, мисля да приключи това видео тук. Мисля, че беше хубаво. Абонирайте се с камбангата. А за още яки видеа, втора част ще я направим. Само се абонирайте. И от мене мисля, че е време да приключваме. И от мене чао!